Не се очудвам. Чакай, ти дадат едно голямо черно. Пък. От лъскавите. Ей, йо. Добре, че айде долу да ходим да цъкаме да бъда. Павчо, ти ще идваш ли? Какво? Да бъда. Макар и да не идвам. Добре. Чакай, Той Андрей е пезант. Я ще ме хоя. Вече игра. Ще играм при царвичка. Царвичка. нещо ми намирисва така. Андрей е пезанта. Какво е? Не ще не. Много обича да обижда. Да ти кажа, майко, пощадихме Бобс, можеше и по-хубаво да го слона. Добре. Защо му дадем 20 кила, айда. Не, аз трябваше му те сърна на вратата, казвам ти. Брат, че му притеснихте за малко, брат, много съмнително звучиш тази цялата. Помислих, че сте запазили живото, брат, за следващия рожден ден. Радвам се, че няма да ми причините такова нещо. Защо не отбогаш? Брат, моля ви се, тук някъде го служа това нещо. Доджвама. И ти кажеш, що стана, така ли? Какво се биеш, ама? Не знам да ти кажа. Срещу много помпана жена. О, значи Много напомпана жена, да? бос е жена. Добре. Значи това ще бъде много гаден бос, да знам. Не стримва. Ама е маленията на тая игра. Смятай. Как е стримва на дъбата? Има и рингове. Не, остави ме, плиз. Остави ме. Остави ме. Не, остави ме на секунда, ма остави ме, брат. Помислих си, че тия видеа ги е пускал Роско, брат. Помислих си, че пише... Помислих, че тази канала на Роско, обаче това е някакъв Роско 0. И... Маняка е стримвал на Dead by Daylight. Отново на Dead by Daylight. Да, всички ми видеа в хубаво ли си фейка за това на Роско? Ая! Бътма! Какъв бобан имам отпред?